тази година и отново през април Амбинор Къп, наследник на Сърженор Къп, по-съвършено средство за възстановяване и сила. Може да го опитате, имате го и в раздадените пликове. За 11-ти път спонсор на турнира е нашия член на тенис клуб Левски Петър Велев. Ние откриваме тук с турнира Амбинор Къп и сезона, новия сезон на червено, така както ще направят големите състезатели в Монте Карло след 9 дни, нали? Някъде там, но ние ще ги изпреварим, както става ясно, защото турнира започва на 6, нали така ми това? На 6 април и ще се проведе в рамките на 6 дни с финал в събота в 11 часа, доколкото се спомням. На Велика събота. На Велика събота, точно така. Точно така. Ще се съобразим с всички дати от християнския календар, естествено. Решили сме финала да не бъде точно на Велик ден, защото тогава има много ангажименти и това е празник, който дори тенисистите трябва да отделят за себе си. А иначе тази година, освен този турнир Амбинор за мъже, който стана традиционен, ще има и един Амбинор за юноши. До колко години, Митко? 16. До 16 години. Пак на тези кортове отново спонсор ще бъде компанията, за която току-що споменах и казах няколко добри думи. И този турнир ще започне на 21 април. Юношите до 16 години ще се състезават на кортовете на тенис клуб Левски. С това откривам, с тези думи откривам днешната пресконференция. Искам да помоля Петър Велев да каже няколко думи, свързани с турнира и не само с него. Уважаеми колеги, бих ви нарекал така, защото от 8 години се занимавам с издателска дейност, така че съм сравнително съпричастен на това, което правите. Благодаря първо, че сте днес тук на тази пресконференция. 11-та година турнир Амбинор Къп в новата му версия е наистина вече критерий за традиция, за постоянство, за желание за подпомагане на българския тенис. Всяка година аз го казвам и отново ще го повторя. Началото беше да правим турнир за юноши, тъй като юношите е бъдещето на професионалния тенис. Преди 11 години бяха много малко турнирите, които се организираха. За щастие сега са доста повече, несравнимо повече. Но така или иначе, началото беше за мъже. От тази година започваме и турнир за до 16 годишна възраст. Това са юноши до 16 годишна възраст. Утвърдени турнири с много голям брой участници, много голяма конкуренция. Мога да пожелая на турнира успех и до година по същото време ние да бъдем тук. Аз се пошегувах тази сутрин на тениса, питайки едни наши там приятели, които играеме рано-рано, всяка сутрин, как ще изглеждаме след 50 години, ако в същия формат и за какво си говорим. Така че не бих казал, че след 50 години как ще изглежда нашия формат, защото тук сме и ние и същи, но нека да си го пожелаем като начало и така едно по-позитивно настроение. Благодаря ви. Сега Димитър Войнов ще ни каже детайлите около турнира, брой на участници и всичко останало, каквото ви интересува. Здравейте, колеги, добре дошли на нашата база. Както каза господин Велев, това е първият турнир на открито. И това вече е традиция и затова на този турнир участват максимален брой участници. Тъй като те са играли до сега в балони, в зали и така се каже, всички са петимни да играят на червено навън.
Тая година, ни всяка година, кажи речу, от как е почнал турнира, се увеличава и се правим рекорди по участие. Тая година наистина сме пак връх, 68 участници има записани от 26 клуба, което е наистина така по статистика спрямо предните години, само на нашия турнир, на този турнир конкретно и на Държавното първенство за мъже и жени, което е есента, септември месец, има по толкова много участници, но аз ви казах, основната причина е, че всички не са се разпръснали още да играят клубни мачове наляво-надясно и затова има толкова голямо присъствие. И фактически турнира се изпълнява тая функция, която още в самото начало бяхме заложили, да срещнем в началото на сезона мъжете, истинските професионалисти, с юношите, 16-18 годишни юноши, които да могат да се омешат с тях, защото проблема на българския тенис е точно преминаването от юношеската възраст в мъжката. Ние имаме по традиция добри юноши, 14, 16 и 18 до някъде, но след това при мъжете пътя се губи, като махне, нали, Грищата и някои други състезатели. Турнира ще бъде схема 24 човека, основна схема. Квалификацията ще бъде открита. Значи при тази ситуация ще има 52 души на квалификация. Основна схема ще бъде 24, като 15 са с точките си от ранглистата, като първо се слагат по ATP ранглиста, след това по българска ранглиста. Има една уайлд карта и 8 човека влизат от квалификацията. Квалификация започва на 6, това е понеделник, от 8.30 до 9 записване и някъде около 9.30 започват мачовете. На 6 вечерта от 5 до 6 е записването за основна схема. И във вторник на 7 почва вече основна схема, в зависимост от как са минали мачовете предния ден, може да има и вторник някакъв друг мач от квалификации, зависи от атмосферните условия, но във вторник по плана, който е на турнира, започва основната схема. Финала ще бъде в събота от 10 часа. От 10 ли? Да. Извинявайте, аз от 10. Казах 11 преди малко. От 10, аз затова така обръчвам. Грешка. Събота от 10 часа. Наградният фонд е 2500 лева, което е също традиция за 11-та година. Първият получава 1000 лева, втория 500. Трето и четвърто получават по 250, защото ние нямаме, играе с трето място, две трети места, и пето осмо получават по 125 лева. Значи идеята е не само най-добрите, а и втория ешелон, пето осмо също да получават някакви средства, в смисъл да има по-голям интерес, да се покриват някакви разходи. И това, което каза господин Велев, когато почнахме да го правим турнир, той беше единствения. Нямаше друг турнир за мъжете с такъв награден фонд. Последните така, две години развиха се нещата, вече има 4-5 турнира, което е все пак дава някакъв живот за състезателите. Тъй като основният проблем ние да нямаме добър мъжки тенис е това, че те не могат да си покриват разходите само с участие в състезание, което навънка в общини и в другите държави се получава. Това е така по турнира. Главен съдия е Милена Коцева. Аз съм директор на турнира. Информация за мачовете ще даваме всеки ден между 4 и 5 часа, доколкото знам, това е най-удобното за вас време, на интернет страницата на клуба, която е tsilevski.com. Вие знаете по-вършно, все пак да е повторен. Така че между 4 и 5 ще подаваме тази информация, а след това в края на деня вече пускаме и крайния резултат, тъй като се предполага, че се играе някои дни по-късно, до 7 и до 8 и до по-късно. Това са основните неща, които мисля, че трябва да ви кажа. Ако ви имате някакви допълнителни въпроси, номер 1 в схемата е Тото Грозданов. Значи, участват всички най-добри състезатели, махаме и Гришата, махаме и Нико, иначе всички други, които са в България, ще участват. Мисля, че и Лазов няма да участва. Значи, вижте, аз казах за това, казах, всички, които са в България, защото Лазов по принцип вече е в Германия. Той там живее, там играе, нали, за един турнир трудно ще дойде в България. Затова казвам, от тия, които са в България, само Нико няма да участва, всички други ще участват. Защото знаете, че има някои, които вече живеят извън България,
само участват за Купа Девис или някакви такива международни прояви. Аз два въпроса имам. Първо, а този турнир, който планирате по 16 години, ще бъде национален или евентуално? Аз за него после. Добре, почвам за него да говоря. Не, тогава да питам друг момент. Да. Ще защитава ли това? Кой? Кушев. Да, естествено. Естествено, че я защитава. Написан е тук във вестник Живота днес, е написан, че е ветеран. Това леко го засегна тази сутрин, но сега в крайна сметка явно, че в спорта такива отклонения са възможни. Човек, който 2009-та пишеш да прави бенефис, не знам как го наречем всъщност. Да, трябва да ви кажа, че плакета му стои още в бюрото му. Но той се разигра, трябва да ви кажа, че с много голямо желание играе и наистина. Той е един талант, той щеше да се откаже. Причината да се откаже, че имаш тук едно защипване отзад в два прешлена и му изтръпваха двата пръста на играещата ръка и не можеше да бие сервис и форхенд, но постепенно това отшумя и затова така вече има, така да се каже, втори въздух. Амбинара помага, освен това Кушев играе с всички. Играе с малките деца, играе с големите момчета и момичета, играе с мъже и жени, даже на Купа Девис, а играе и с аматьорите. Той е с любителите. Така че това е причината. Това е причината. Вижте, между другото, той е живата реклама на Амбинор. Живата история на това е едно на ръка, но става просто, че наистина Амбинор е нещото, което му оказва сериозна подкрепа по време на турнира. Категорично. Значи не е реклама, не е нещо двусмислено, защото и други състезатели, примерно Тото Грозданов също го казва, но при Кушев, понеже той все пак, знаете, че е на сериозна възраст, тенис не имам предвид, той значи да е жив и здрав, си е млад момче. 35-34. Така че 34. Но така с свежа си играе и затова върват нещата. За турнира до 16 години. От тая година Екофарм решиха да разширят своята подкрепа за тениса в България. И тъй като възрастта 16 години е, както аз преди казах, е много преломна в българския тенис. Една от причините е, че нямат много връзка с мъжкия тенис. Както казах, една част от нашите добри играчи играят в чужбина и те няма къде да се срещат с тях. Едно на ръка, че от тия средните и малките клубове, талантливите лица нямат мъже, няма с кой да тренират. Нали? Няма да застанат срещу. Мъжката игра е съвсем различна от... Значи същия той е Кушев преди 4 години или 3 години на Амбинор на този турнир. Първи кръг би действащия шампион до 18 години, то разгромно го би. На другия ден би шампион до 18 от предната година, защото мъжкият тенис е съвсем различен от женски, от юношеския. И поради тая причина, защото другата причина е, че има сравнително малко турнири до 16 години в календара на Българската федерация. Има, но са малко, недостатъчно. И поради тая причина решихме с господин Велев и с неговия екип да се подпомогне развитието на тенис има при 16 годишните. Турнира ще бъде пак Амбинор, за купата на Амбинор. Ще бъде от 21 до 25 април. Ще бъде с гостоприемство, нещо, което в нашата българска обстановка е много важно. Значи поема си хотел, храна. Фактически един състезател от провинцията трябва да се плати само пътните разходи. Трябва да ви кажа, това е един много голям жест. Много малко турнири. Ако видите календара, мисля, че при 16 годишните няма друг такъв турнир, който е с гостоприемство. Колко души ще очакваме? Ами вижте, очакваме някъде около между 50 и 60 момчета и около 50 момичета. Това и за момчета, и за момичета. Това и момчета, и момичета. Аз пропуснах тази информация. Да. Двата пола. Юноши и девойки. Така че ще бъде наистина един много сериозен турнир. Подбрали сме също така хубави дати. И... Не. Вижте, много е важно един турнир да бъде в период, в който ще е полезен за играчите. Да, това е много важно. Датите също са подбрани хубаво, така че смятам, че стане един изключително силен турнир, който ще бъде наистина в помощ. Съчетавайки това, че в хубава дата, в техния основен период на състезатели от една страна, от друга страна се поемат всички, защото все пак едно отиване на турнир си е пътни разходи, хотел, храна, нали? Това са си едно, кажи речи, 200 лева на турнир си отиват, ако не и повече.
Така че тук няма, тук малките... няма награден фонд, но пък има гостоприемство. Да, тъй като, това ще чакай, тъй като при малките няма награден фонд, точно гостоприемството компенсира, докато при мъжете наградния фонд компенсира в някаква степен на разходите. Това още веднъж доказва, че наистина Екофарм е с така отворени обятия към, към тениса и към спорта като цяло и наистина го подпомага сериозно и с вашето дейно участие ние това нещо трябва да го прокламираме, защото аз винаги казвам, че ние сме скачени съдове. Нали? За да има мероприятие трябва да има спонсори, за да има спонсори трябва да има отразяване, нали? Така че ние вървим в една посока всички, които сме в тая зала. Това е, ако имате някакви въпроси по детския турнир или по мъжете... На 25-ти ще закрием и нашия, да го наречем, любителски сезон, на 25-ти и 26-ти тука, така че ще направим един празник на тениса, ще съберем всички поколения, както се казва, не само ветерани като Кушев, нали? А и по-сериозни ветерани. Да, то това е идеята на практика да свържим финала, тогава ще бъде на 16 годишните и в същия ден започва откриването на сезона тук в клуба. Така че ще има наистина едно приливане. Едно приливане. Човек в такива случаи се не гледа към никога, се самовглъбява, нали? И в такъв смисъл, мога да кажа, че тук Петър Велев, тъй като отгоре на всичко е и доктор, нали? Казвате, че тук всички сме общо взето във възрастта 40, 35 или 40+. Ние общо взето стигаме до тази възраст и оттам нататък не продължаваме. Разбира се, в този емоционален смисъл на думата. Други неща, колеги? Господин Иванов, дали може да кажа още от имената, които ще бъдат поставени от тези последния? Значи, първи ще бъде Тото Грузданов. Втори Пламен Милушев, не вижте, Кушев не играе в чужбина турнира и той няма ATP точки, затова ще бъде малко по-късно. Да. Значи имената са Кушев, Тото Грузданов, Пламен Милушев, Петър Трендафилов. Тук е. Не са тръгнали, аз затова ви казвам, че ние го правим в дати, в които още не са тръгнали да играят клубни матчове. Нали, тия, които са вътре в нещата, знаят за какво става въпрос. Тъй като след това април и май почват клубни мачове в Италия и в Германия и по-трудно се събират състезатели. И затова, когато преди 11 години с доктор Велев сме определили датата, сме така добре сме я нацелили, за да може да събираме всички максимално рано и същевременно да може да се играе на червено. Защото знаят, че в София март месец е невъзможно да се играе на червено. Аз затова му казах на Лазов, след като загуби първия матч в Латвия, нали, в единствената загубена среща между другото, му казах, идвай по-често на Амбинор и това няма да се случи. Не, това в кръга на шегата. Той живее в Германия вече и това, нали, така, е той не знам дали ще успее да дойде. Да. Не, няма. Значи, вижте, това са ли. Тие, които живеят в чужбина, в Германия, в Штатите, в Италия има хора. Разбира се, ще го включим. Не, лаут-картата ще бъде за Цецо Михов, Цветан Михов, също е едно име. Михов, да. Тъй като знаете, че той учи в Штатите, но сега си е тия меч си е тук от края на март до август е тук и поне няма точки, не е играл в България турнири. Като студент няма право да играе ATP турнири, няма и международни точки. Така че има една лаут-карт, тя ще бъде дадена на Цветан Михов. Аз забравих него да го спомена, защото наистина той е сериозно име в тенис. Като гледам, колеги, нещата така... Тодор Попов, разбира се. Аз понеже за възрастните всичко ви е ясно, да питам за малките. Ще има ли строги рестрикции за възрастта? Защото знаем, че трудно ще съберете 450 човек от малките. Защо? Ако се напънат 17-18 годишни... Не. До 16 категорично. Значи това е турнир. Може би не съм бил ясен. Това е турнир до 16 години, държавен турнир, който е в календара на федерацията, който си е по всички правила на международния календар. Значи там са... Напротив, няма никакъв проблем, тъй като до 16 играят и 14 годишни. 13-14 годишни. Не.
Значи, вижте, значи идеята е 18 годишните вече трябва да играят при мъже. Защото една голяма грешка на някои от нашите треньори беше, че той става на 17-18 и те продължават да играят ITF 18 годишни международни турнири, не играят мъже. И като стане, аз имаме пример, сега аз споменавам имена, да не засягам някой, той беше в първата осмица до 18 години на света. Обаче мъжете ли мъжа стигне повече от 800. Защото съвсем друг е мъжкият тенис, съвсем друг юношеския. И затова ние го правим така, до 16, защото това наистина е последната юношеска възраст. Вече 17-18 трябва да си играят мъже. Те ако не играят мъже, нищо Петър не знаят. Велев е немски възпитаник и ни е казал строго по правилата. Е, не. Ние няма как да го направим иначе. Ето как се изразявам? А няма проблем. Така ли беше? Аз гарантирам, че ще бъдат 50-60 момчета, около 50 момчета. А, в календара се вижте. Не. Календар, част от календара на федерацията. Значи, вижте, всичко се прави сериозно и отговорно. Не правим такива шоу турнири. Не правим, да, ама не тия. И те са аматьорски неща. Други въпроси или вече, както се казва в такива случаи, да се ориентираме към приключване. Ориентираме се постепенно. Ето сега да ми снимат още един път. А. Благодарим за което. Колеги, надяваме се, че вашите творчески пера ще насочат към турнира Амбинор Къп за мъже, а после и за юноши.